Апартаментът ви не може да бъде продаден. Това го бяхме чували от повече от 10 места. Обърнахме се към няколко агенции, но повечето ни казаха, че трябва да си оправиме първо проблемите и след това да ги потърсим, за да могат да ни търсят купувач за апартамент с заплащане на комисионна. Имаше и други фирми, които твърдяха, че купуват имоти. Но като разбраха за какво става въпрос, дори не пожелаха да дойдат на оглед. Бях съсобственик с още 7 човека и комуникацията с тях беше изключително трудна. Един от тях беше в сръбски затвор. Друг от съсобствениците беше непълнолетно момиче. И за да продаде своята част, трябваше да се вземе разрешение от съда. Върху апартамента имаше възбрана от топлофикация и 2 вписани искови молби. Останалите съсобственици имаха задължения към държавата за няколко хиляди лева, без плащането на които сделката беше невъзможна. Патова ситуация. Имахме чувството, че апартаментът няма да може да бъде продаден. Благодарение на намесата на Имодил успяхме да обясним на останалите, че проблемите на апартамента могат да бъдат решени и да се продаде. Юристите на Имодил получиха разрешение от съда за извършване на продажбата. Заличиха възбраната и исковите молби, платиха данъчните задължения, изготвиха всички пълномощни и сделката се осъществи. Освен всичко останало, в апартамента имаше и наематели, които трудно допускаха който иде и комуникацията беше сложна. Целият процес отне повече от 6 месеца, но ако не беше Имодил, нищо нямаше да се случи. Ако не бяха Имодил, със сигурност никога нямаше да може да продадем апартамент. Благодарим на Имодил за добре свършената работа.